новата кола. Продава се от 400 хиляди милиона. Хора, ето. Елате, вижте какво е дебито. 535 тъди. Автоматик всичко е. Само да имате пари да го купите. Ето гледайте. Вижте каква е. Ако искате да купете, пишете Бочо Ангелов и го купете. И дига 260, да знаете. Има две турбини. И да не забравяйте BMW-то е комби. И 4x4. Да, и 4x4, това е най-важното. И това е компютър без това. Няма да сменяте скорости, да си играете ето така да правите. Сменяте ги както си искате. Това е автоматик. Да. Ако искате да ги купите, влезете в нашия сайт. Влезете в нашия сайт. Казва се Милени и Кафла. Не Милени Бамби, да знаете. И да не забравяйте. Добре, хай, чао.